По примера на телевизионното състезание «Аз обичам България», малките патриоти от групите «Слънчеви усмивки», «Детски рай» и група «Приятели» отговаряха на въпроси като «Коя е нашата родина?», «Къде се намира тя?», «Кои са нейните символи?», «Кои са националните ни герои?», «Кой е родният ни град?». Водещ на патриотичната викторина беше учителката от група «Приятели» Ивка Иванова. Мили деца, всички ние, и децата, и възрастните, обичаме своя роден град, обичаме своята родина и почитаме всички национални герои. Затова днес ние се събираме тук, трите от подвикателни групи на детска градина Слънчев дом, за да можем да покажем на всички колко сме пораснали, колко знаещи сме, колко можещи сме, да се позабавляваме заедно в нашия салон. В състезанието викторина участваха децата от групите Детски рай, Слънчеви усмивки и Приятели. Те бяха облечени в цветовете на националния трибагреник. Пяха и танцуваха патриотични песни. Журито, което оценяваше играта на състезателите, беше в състав Павлинка Калбанова, главен счетоводител в отдел образование на общината, и Даниела Денчева, директор на детска градина Слънчев дом. Символите на България, избройте ги! Я да ви сега, Знамето на България и гейнка. Европа. Нашият континент се намира в Европа. На кой съюз е член нашата страна? Нашата страна е член на Европейския съюз. Много доволно и човеко виждам. И Мария Волни Батичката. Последният въпрос. Много е труден, защото трябва повече думи сега. Опишете как изглежда знамето на Европейския съюз. Когато е синьо с 12 звездички. И трите отбора показаха, че знаят много за родния град, родината, Европа и най-много за великия българин Васил Левски. Журито оцени техните знания и връчи на всяка от групите Слънчеви усмивки, Детски рай и Приятели специални купи. Със снимка, в която децата се подредиха като дрибагреник, завърши вълнуващото патриотично събитие в детска градина Слънчев дом.